сигурно ти си крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в арената. Ела на арената, да ти случа системата. Централа, бързо знам всичко за аста, помогнете ми, намирам се на улица Цар Борис 3. Добре, ще изчакам подкреплението. И най-накрая пристигна в София. Ти ли си новия? Да, съм новия. Имам няколко хладилници, вземи си една бира. Не пия, ама ще си взема кола. Добре, дошъл в тайната организация за пара невъзможни иллюзии, шепнете по сути елегантни катастрофи и Асенчо накратко топи шпек. Момчета, имам важна работа за вас. Бързо лата в кабинета ми. Вашата мисия, ако я приемете, е да влезете в сградата на Аста и да се доберете до техния таен диск. В него има съдържание, което може да ни е полезно. Доколкото сме информирани, те искат да съсипат интернет пространството.